Моята компания прави почти всичко в областта на маркетинговите комуникации. Няма да изборявам на дълго, на широко, но почти няма дейност, която в съвременните маркетингови комуникации да не се случва в Publicis One. Двата основни ускорителя на растежа бяха отделани за медийно планиране и PR отдела, който също така прави специфични услуги, които се наричат social media listening или слушане на средата на социалните медии и анализи, свързани с нея. Главно на тях се дължи ръст в приходите на цялата група. Тези, които нарастват като бизнес, са дигиталните комуникации със сигурност. Услугите, свързани с слушането и анализа на социалните медии, тъй като няма да скрия, че той при нас е в голяма степен експортно ориентиран. Ние работим за големи търговски марки в целия свят, като Ferrero, Procter & Gamble. Правим неща, които са от България за тях и така надявам се, че тази тенденция ще бъде трайна за 2019-та. Също така медийното планиране, услугите свързани с медийно планиране и купуване също се развиват в възходящ тренд. Така че това са надеждите ми. Иначе 2018-та в обща линия това бяха пак отново ускорителите на ръста в нашата група. Все по-голямото разбиране на значимостта на дигиталните канали и на дигиталните комуникации. Отрицателното е нещо, което наблюдаваме от известно време и така надеждата ми беше, че в един момент ще изтлее тази тенденция и тя се нарича едно очакване в клиентите, как мога да го формулирам, повече за по-малко, т.е. очаква се много повече от една от техните маркетингови партньори, съответно пък се очаква и се плаща много по-малко и това противоречи на нормалната бизнес логика. Ако няма някакви съществени макроикономически сътресения, не би трябвало да има 2019 да е много по-различно от 2018, т.е. един приличен ръст от едноцифрен ръст на бранша би бил логичен и закономерен, но няма да се очуда, ако е и двуцифрен, но по-скоро за моето виждане е, че той ще бъде едноцифрен ръст. Това, което си представяме, всички виждаме света, в който живеем, става все повече канали, все по хората ползват все повече различни допирни точки за получаване на информация, съответно точки, които може нашата индустрия да използва за поднасяне на информация и въздействие на потребителите. Това, което виждам в следващите 5 години, е, че всъщност ролята на комуникационните агенции ще бъде да бъдат преводача на клиентите, те да познават най-добре потребителя в тази огромно разнообразие от канали и да му предлагат ефективни и прости решения, защото вече живота става непрекъснато все по-сложен и по-сложен, все повече канали и все по-комплексни взаимоотношения между потребител и медии.